Броят на милионерите в света непрекъснато се увеличава. Заедно с това нарасва постоянно и тяхното състояние. Но как успяват да забогатеят те? Дали сами създават богатството си или по-често го наследяват? И в коя държава има най-много милионери? Вижте класацията на 10 държави с най-много милионери. Италия. Европейския ексцентричен по рода си бутуш притежава всичко. Папи, художници, владетели, поети и голям брой милионери. Явно там лесно се изкарват пари, защото милионерите са 229 000. И живота им е спокоен, и парите им са много. Австралия. Това е 6-та по големина държава в света и единствената, която заема цял континент. Австралия е известна и с красивата си природа. Ако искате да станете милионер, пробвайте там, защото в Австралия те наброяват 234 000. Канада. Канада е най-голямата държава в Северна Америка. Тя е с многообразно население и е обитавана от различни етнически групи. Милионерите там са 321 000, така че добрият живот не е просто хубав, а и достъпен. Швейцария. Швейцария се слави с точните си часовници. Може би за това и заплатите на хората не закъсняват. Всъщност, Швейцария няма официална столица, но има няколко по-големи града като Берн, Цюрих и Женева. 358 000 са щастливите милионери там. Франция. Франция е сред основателите на Европейския съюз и страната с най-голяма територия в съюза. Девизът им е свобода, равенство, братство. Затова е и на 6-то място по брой милионери. Там са 523 000. Щастлив живот си живеят! Великобритания. Англичаните са верни на принципа, че който владее търговията, ще владее моретата, а който владее моретата, ще владее света. Заплатите в Обединеното кралство са високи, а бизнесът е удоволствие. Там милионерите наброяват 553 000. Китай. Китайската народна република със столица Пекин е на първо място по население в света. Естествено и милионерите са много. Там те наброяват 1 милион и 34 000. Германия. Германия е държава в Централна Европа с население от над 82 милиона жители. Много хора от България избират да живеят в Германия именно заради добрия начин на живот. Там милионерите са 1 милион 199 000. Япония. Япония, или както още я наричат страната на изгряващото слънце, е интересна страна с древна култура и обичаи. Затова и не е очудващо, че е на второ място, защото милионерите там наброяват 2 милиона 720 000. Съединените американски щати. Америка е една от най-големите по територия страни в света, със столица Вашингтон. Състои се от 50 щата, а населението е от различни етнически групи и разнообразни култури. 4 милиона 458 000 са милионерите там. Ако класацията ви е харесала, дайте по един лайк.